Открита конна надпревара и квалификационен кръг от Държавното първенство по прескачане на препятствия се проведоха на конна база при Тракийския университет в Стара Загора. Състезанията се организираха от клуб по конен спорт професор Ангел Карайванов, община Стара Загора и Тракийския университет. Приза на община Стара Загора от турнира по прескачане на препятствия спечели Светлин Иванов от клуб по конен спорт Марек. При юношите и девойките клас Ел за 6 годишни коне с височина на паркура 120 см победител стана Силвена Тодорова от клуб Калян 92 Арбанаси с кон Камикадзе. При височина на препятствията от 125 см и клас 7 годишни коне най-добре се представи Венцислав Изов с кон Езоп. Деян Балчев, който се състезава за Шумен, спечели при мъжете с кон Бабук. Аспарух Аспарухов от Шумен спечели състезанието в клас Ел група Б с височина на паркура 120 см. Втора стана Анна Бойчева от клуб Престиж с кон Заплес, а трети се класира Владимир Георгиев от клуб по конен спорт професор Ангел Карайванов с кон Фарина. На паркура с височина 135 см от клас Т шампион стана Николина Макарона от клуб Екуита с кон Арк де Триумф.